Това е Рената. Тя е на 18 години. През септември 2019 година, след сериозна животозастрашаваща криза, тя разбира своята диагноза. Разбрахме, че имам диабет, обаче преди това всъщност не съм знаела. Той почна да се развива много отдавна, обаче не обръщахме внимание на някакви конкретни такива симптоми, защото не сме знаели просто, че е фактор на диабет, нали, примерно. И всъщност аз почнах да дишам тежко в училище. И отиваме на кардиолог, обаче ни казват, че нали, това е може би диабет, не ми взимат кръв, нищо и всъщност те викат, че може би някаква нервна криза или нещо такова съм изпаднала. И отиваме на друг доктор, той казва да отидем в спешното, в Света Ана, тук във Варна. И аз още всъщност съм на 17 години и те викат да отида в детското отделение. Отиваме и те пак ми казват, че нервен срив имам и всъщност ми дават някакво успокоително и викат, ще заспиш, нали, сутринта ще станеш, нищо няма да ти има. Разбрах, че Рената е в много страшна ситуация, когато аз видяла тя сутринта, затворена очите и когато аз бях влезах в стаята, аз видяла, че тя не отговаря нищо и тя диша много странно. И не реагира на нищо. И когато аз отворих очите, аз видяла, че зеници не работят. Тя няма връзка със светлина. И тогава ние извикахме спешна помощ с моята старша дъщеря и с съпруга. Тя разбрали, че тя е в много страшна ситуация. Рената е доста особен пациент, защото тя попадна при нас 5 дни преди да навърши 18 години. В резултат на последната отново недорасла реформа, в кавички ще я сложа, която се направи през тази година, когато децата навършат 17 години, 23 часа и 59 минути, на 60-та минута трябва да отидат при възрастните и обратно. Тоест, тя малко преди рождения си ден трябваше да бъде приета тук с един тежък, недостатъчно бързо диагностициран диабет в диабетна кома. Определено това е едно от най-тежките деца, което въобще са постъпвали от как съществува тази клиника при нас с това заболяване. В рамките на 23 дни тя преживя какво ли не. Отказаха да работят бъбриците. Трябваше да бъде на прочистване на хемодиализа в продължение на около 2 седмици. Отказа черния дроб, отказа белия дроб, спука се плеврата, имаше пневмоторакс, нахлуване на въздух в плевралната кухина, получи тежки отоци, съвместни, такива от какво ли не. Тя просто беше като плондер надута на леглото. Тук може да се каже, че почти заемаше цялото легло. Съзнанието ѝ не беше много наред в началото, но тя се оказа едно момиче с голям дух. И с този дух подпомогна и нашето лечение, като интересна подробност е, че тя навърши пълнолетие тук в интензивно отделение и всъщност рождения ден беше организиран от екипа на отделението. Рената в първите си, бих казала, 2 дни от престоя си при нас беше в изключително тежко състояние. Самата тя ми споделяше, защото ние направихме един малък рожден ден за нея в отделението, защото пълнолетието е част от живота на човека и когато си в болница е много неприятно и ние се постарахме да го направим по-запомнящ и по-красив. И тя ми сподели, че няма спомен от първите си 2 дни, които е била при нас, което е хубаво, защото не е необходимо да си спомняме лошите неща. Аз спомня това, нали, всъщност, че се събуждам в интензивното тук в Света Марина, вързана, нали, за леглото и не знаех точно къде съм. Първите 2 дена аз не разбирам какво се случва. Смисъл, мисля, че просто нещо ми е станало зле и, нали, ще се оправя сега след 5-6 дена и ще си ходя. После разбирам, че казват ми, че имаш диабет. И то всъщност, като ти окажа това нещо, ти естествено, че си шокирана, защото, нали, ти слагат някаква диагноза и аз бях леко шокирана, нали, от тази новина, обаче после
го приех смисъл, то се живее с това нещо. Полека-лека всичко се преодоля и в момента тя е отново едно жизнерадостно момиче от 12-ти клас, което се готви за абитуренската си. Да, има диабет, но този диабет от тук насетне не би трябвало да я създава такива проблеми. Мисля, че в момента привиква с него и мисля, че и семейството я подкрепя и няма основание от за бъдеще да има този негативизъм към диабета, който по принцип хората, които никога не са боледували, придобиват, защото тя беше на прага на смъртта, върна се оттам и за нея сега диабета не е такъв голям проблем, както пак ще кажа тези, които не са имали изпитания през живота си. Сега Рената без страх прекрачва прага на детското интензивно отделение. Тук тя вече има много приятели, които винаги се радват да я видят. Бях в интензивното около 2 седмици и после още отделно тук в стаята, нали, те ме изведоха вече после от интензивното. С майка ми бяхме някъде може би още около 10 дена. Не съм имала такива очаквания, нали, че ще са толкова загрижени спрямо мене, съобразяваха се, направиха някаква такава обстановка, че да се чувствам добре и смисъл, че съм вкъщи буквално. Аз не се чувствах някакси, нали, да не се обиждат семейството ми сега, обаче, нали, че ми липсват и нещо такова, защото те винаги с някакси си говорихме, станахме близки с повечето даже и, нали, естествено, че ми липсваха родителите, но те идваха, нали, един път през деня, там в определено време. И да, наистина персоналът беше уникален. Аз просто не съм очаквала, че ще имат такива хора, нали, с такава топлота да се отнасят. Не знам, може би е детско отделение, но според мен просто тук в тази болница конкретно, нали, хората са такива, които работят добре. Аз оценявам работа на персонална клиника, защото когато ние консултирахме с другите доктори, тя казах, че всичко беше проведено на нивото на нивото като в страни, както Израел и Германия. Защото всичко беше много хубаво. И работа в персонал, и реагиране на ситуация, и взаимодействие с нас, с родителями. И даже и замечательная психологическая работа с нас. Что-то всички профессоры, те говорили с нас. Те разбрали, что ситуация много сложная. И не знаем мы за диабет ничто. Это за первый пыт в наше семейство. Но сега они разбрали, что не имеем поддержку только от персонала и от профессора Йотова. Също. И ние сме много благодарни. Цялата апаратура на болницата и тази на българската Коледа и тази, дето не е на българската Коледа, защото, нали ви казвам, имаше аспириране с дренове на въздуха от плевралната и кухина. Имаше консулти, мисля, че няма вид специалист, който да не се е наложило да викаме за нейното оздравяване, макар че тук интензивистите нашите и диабетолозите ние си водихме терапията, обаче нефролози, уролози, пулмолози, гръдни хирурзи, коремни хирурзи, образна диагностика, абсолютно всичко. И сега, например, ето нещо много важно ще ви кажа. Тежко болно дете, което е почти в безсъзнание, не може да мръдне. Преди трябваше с леглото или с количка по някакъв начин да го изведем и да го закараме в рентгена, което е на първият етаж. Всеки, който е циркулирал из болница, знае за какво става въпрос. Това беше абсолютно недопустимо. После се появи първият ехограф от българската Коледа и трябваше детето да го изваждаме в такава ситуация само от тук до външния коридор. След което се появи втория ехограф, първият дойде тук и сега вече никой не изваждаме. Идва специалиста и гледа пациента на самото му легло. Те направили абсолютно невероятни неща с помощ на тази апаратура, защото без апаратура, естествено, Рената не бих могла да получи тази помощ. Благодарение на българската Коледа, нашето отделение всяка година има удоволствието да придобива нова апаратура, която изключително много помага за по-бързото и по-адекватно лечение и обгрижване на малките пациенти. И всяка година получаваме различна апаратура. Обикновено
от това, което имаме нужда. Дали е било ковиози или апарати за обдишване, бронхоскоп също и различна друга апаратура, която ни е изключително важна. Аз не знае нищо за тази инициатива, мога да, честно мога да ви кажа, че... Но сега виждам, че това е много добра инициатива и аз бих искала също от нашето семейство да участва в тази инициатива, да поддържа и даже мога да препоръчам на всички моите познати, които тук живее във Варна и чужденци също, да поддържат тази инициатива. Рената учи в четвърта езикова гимназия и след изписването от болницата отново ходи на училище. Тя все още се учи да живее с диабета. Казва, че това не й създава проблеми. Всичко е почти като преди. За сега избягва да се храни, докато е на училище, а когато се прибере в къщи, първото, което трябва да направи, е да си сложи инсулин. С помощта на Българската Коледа, бързите реакции и грижите на специалистите от Първа детска клиника в Университетската болница Света Марина във Варна, за Рената ще има още много коледи, а мечтата ѝ е един ден да стане телевизионна водеща.